Здравейте, добре дошли на църква. Благодарим на Бог за това време, което имаме заедно. Този ден, който Бог се твори, казва Словото, нека се радваме и се веселим. Забрави всички лоши неща. Исус е тук. Бог е добър. Милостта му е вечна. Всеки ден Неговата благост е нова и нова. Боже, ние ти благодарим за това време, което ни даваш, за всяка възможност, която ни предоставяш. И докато сме на тази земя, няма да престанем да търсим лицето ти, да хвалим Твоето име. Сега сме заедно и като един искаме да издигнем, Господи, гласа си пред Тебе. Нека тази жертва на хвала стигне до благодатния престол. Господи, Ти знаеш какви сме, но знаеш дълбоко сърцето ни, желанието да търсим лицето Ти и да издигаме името Ти. Славим Те и Те хвалим. Благослови всяко служение в Варна и цялата нация. Молим се Исус да бъде проповядван като Господ и Спасител, Бога, който идва скоро. И нека хората бъдат достигнати с благата вест за спасение. Господи, всяко семе се молим, което бъде посято, да произведе плод и тук, във Варна, в региона и в цялата нация. В името на Исус. Алелуя! Нека хвалим Господа. Soon.
колко от вас са дошли да слушат Словото на Бога и сте готови за това. Бихме ли направили заедно изповед? Нека да кажем, аз съм готов. Слушам Словото на Господа. Той е светилника на нозете ми и виделина на пътеката ми. Дявола няма да ограби. Словото на моя Бог. Аз съм благословен. Нека го кажем още веднъж. Аз съм благословен. Кажи сега на някой до тебе. Аз съм благословен. В името на Исус. И всяко Божие дете казва амин и амин. Слава на Господ. Дори не осъзнаваме какви сме в Исус Христос и колко много имаме. Дори не осъзнаваме потенциала, който имаме в себе си, за това, че Исус живее в нас. И колкото по-близо се приближаваме при Него, толкова с повече разбираме кой е Бога, в който сме повярвали, какво може да направи чрез нас и в нас. Слава да бъде на Неговото име. Нека отворим сега на Изход 40 глава. Това е последната глава на книгата, да прочетем няколко стиха, откъде ще започне тази сутрин, Изход 40, 33-38. Така Мойсей свърши делото. Това е края на 33 стих. И по-нататък тогава облака покри шатъра за срещане и Господната слава изпълни скинията. Мойсей не можа да влезе в шатъра за срещане, защото облака стоеше над него и Господната слава пълнеше скинията. И когато облака се дигаше от скинията, тогава израелтяните тръгваха на път през всичките си пътувания. Но ако облака не се дигаше, тогава не тръгваха до деня на дигането му. Защото Господният облак беше над скинията денем, а огън беше над нея нощем пред очите на целият Израилев дом през всичките им пътувания. Амин. Бог ни изведе от този свят, символизиран от Египет в Стария Завет. Взени от там по своя свръхестествен начин. И както тогава те бяха запазени, понеже проляха кръвта на агнето, така и ние сме запазени, понеже кръвта на Господ Исус Христос беше проляна за нас и ние чрез вяра се движим от тук нататък. Ходим с вярване, а не с виждане. Бог осигури тогава на своята нация всичко необходимо да живеят пустинята. Ако сте чели Божието Слово, знаете, че свръхестествено идваше храна от небето, наречена манна. И ние вярваме, че това се е случило. И това продължи 40 години. Нито дрехите им овехтяваха, нито обувките им се скъсаха. Тези хора бяха под специална протекция. Нямаше аптеки, нямаше болници, нямаше социални домове, нямаше социални помощи. И въпреки това тези хора бяха благословени. Словото Божие каза, нито един от тях не се спъваше по пътя. Но това не беше достатъчно. Бог им осигури и водителството. Бог им осигури едно специално водене през тези 40 години. Въпреки, че това не беше неговата идея, нали, да ходят там 40 години, той... Божията воля беше да минат много по-бързо, но въпреки това през тези 40 години Бог им осигури водителството. Тази утре ще говоря точно за това. Ако ние сме избавени, ако Бог ни е измъкнал от Египет, символизиран този свят, той е готов да продължи и да ни води. Ние се нуждаем да доверим живота си на някой. Дяволът лъжи хората, че те са прекалено умни и могат да предвидят всичко, да се подготвят за всичко. И изработила е цяла система за това, но вие много добре знаете, че ние никога не може да предвидим всичко, нито може да знаем всичко, дори да имаме свръхмощен компютър и да му зададем такива параметри, че да ни предсказва какво ще стане утре. То никога не може да се случи. Защо? Защото живота не е в ръката ни, защото ние сме в духовна битка, предизвикателствата идват всеки ден. И сами сме загубени. Не сме толкова сумни, нито толкова интелигентни, за да се движиме сами. Затова Бог ни осигури водителство. Бог знае това и осигури водителство на своя народ. Бог знае това и ще го осигури на нас, на всеки един от нас. С други думи, живота ни е като тази пустиня, в която се движиха те, за да стигнат до обещаната земя. И през всичките тези пътувания беше шансът да оцелеят като нация 3 милиона хора сред пясъците и камъните беше нулев,
на висше водителството, начина по който Бог ги водеше, как се грееше за тях и всичко се случи. Слава да бъде на Неговото име. В Еремия 2 глава 6 стих има една характеристика на живота, през който те минаха. Някои от нас може би минават през същите неща. Там пророка задаваше въпроса, къде е Господ, който ни изведе из египетската земя, който ни води през пустинята. И вижте какво каза за тая пустиня. През странна пуста и пълна с пропасти, през страна безводна и покрита с мрачна тъмнина, през страна, по която не минаваше човек и където човек не живееше. Това е било пустинята, в която те са ходили. И въпреки това, Бог им осигури воденето. Има нещо, което Божието Слово горещо препоръчва. И аз обичам да го сравнявам с щастието или да го заменям с щастието. Това е мира на Господа. Кога бихме имали съвършен мир в сърцето, когато знаем, че някой един от нас, някой се грижи за нас и някой наистина ни води. Неговото име е Исус Христос. Амин. Облака и огъня в Стария Завет са това чудесно свидетелство как Бог се грижи за хората си. Винаги, когато четеме тези места в Божието Слово, ние си казваме колко е важно това. В книгата Изход, пасажа, който четох, ние намираме този последен момент преди скинята или тая палатка, където настани Бог присъствието си да влезе в употреба или официално да бъде представена. Преди това е било само палатка, след това стана нещо съвършено различно с Светая Светих и святото място и двора. Но вижте, Божието Слово ни казва, че облака се издигна над тази палатка и изпълни вътре цялото съдържание и на Моисей му беше трудно да влезе. От този момент нататък Словото казва, че те се движиха винаги заедно. Скинята и облака бяха заедно. И това е едно свидетелство за това, че когато човек се новороди, защото ние представляваме тази скиня, и това е един от символите, нали, Стария Завет на нашето тяло, както тя имаше тези три отделения, така и ние сме дух, душа и тяло. И в момента, в който стана освещението, или да го прехвърлим в новозаветно време, новораждането, беше осигурено това водителство и нито за миг после облака и огъня не си отидаха оттам. Разбирах се, те се появиха по-рано, но когато дойде тая палатка, когато се направи тая скиня и започнаха да служат там, те станаха неразделни. Бих го приличил на това как Бог ни води, приближаване при себе си по разни начини, свръхестествени, понякога неразбираеми, толкова странни, за да ни доведе при себе си. И вие сте свидетелство за това, как Бог ви е довел в присъствието си и как сте познали Исус Христос. Често пъти начините са толкова странни и толкова славни за Господа. И така Бог ги доведе и от този момент нататък те винаги бяха заедно. Нали? Бог осигури това водителство, което те следваха. Словото Божие казва, Той ги води през всичките им пътувания. Води ги през всичките им пътувания. Ако си забелязали, в 9 глава е написано на числа, понеже на няколко места се повтаря тази ситуация, облака, огъня и водителството. И там пише така, че понякога стълбът стоеше само една нощ, огненият стълб или облака, и на сутринта се вдигаше и тези хора всички трябваше да станат и да тръгнат. Представи си как те пристигат, вървяли след пустината, изморени. Тези милиони хора се настаняват заедно с децата си, животните и всичко там. Това не е някакъв цирк, който се движи с автомобили и вагони. Нали? Това са хора с коне, каруци и камили. Настаняват се там и вече си почуват и на сутринта виждат как в един момент облака се дига. И трябва отново да събират всичко и отново да тръгват. Понякога протестираш, когато Бог ти каже, не, тук не е място. Ти дойде тук съвсем малко. Нали? И си казваш, защо, Господи, не трябваше ли да продължи това? Не, не трябваше. Облака се вдигна и те се вдигнаха заедно с него. Това е написано в книгата на числа.
когато говорим за това водителство, защото то има голямо значение да ни разкрие новозаветната картина на воденето, винаги трябва да се спомняме следните думи, които са написани в Изход 13 глава 17 и 18 стих. Когато фараон пусна людите, Бог не ги преведе през пътя за филистимската земя, при все, че това беше близкият път, защото Бог рече да не би да се разкаят людите, като видят война и да се върнат в Египет. Но Бог ги преведе по околен път през пустинята към Червеното море. Колко от вас знаят, че Бог никога не действа по пряките пътища? Колко път се чури, защо трябваше да мина през всичко това? Защо трябваше всичко това да се случи в живота ми, за да дойда до това положение или до това състояние? Не може ли всичко да стане по-бързо? Ето го отговора, който ни дава Словото Божие. Бог не ги приведе по прекия път, но Бог ги водеше по тези околни пътища, за да може да възпитат в себе си характера, да започнат да се променят, да мислят по друг начин. Това бяха роби, които имаха робски менталитет и мислиха като роби. Трябваше да станат свободни хора, за да може Бог да ги използва и да завладеят земята. Амин. Така че ако нещата продължават живота ни и често пъти си казваме, ние сме като тези в пустинята, трябва да знаем, че Бог има план с това. Но над всичко е този облак или този огнен стълб, които ги волят. Бог знае какво да направи с тях и непрестанно. Той не иска да се оплашим. Помисли само за това, ако след като повярвахме, имахме информация за всичко, което се случи до края на живота ни. Сигурно 99% от хората биха се отказали. Само като видиш картината на трудности, изпитания или какво не. Но Бог има план с това. И Бог знае как да използва всяка ситуация и всяка трудност, за да ни изгражда. Защото Неговите планове за нас са велики. Амин. И Той поставя църквата си да управлява. И тази църква никога няма да бъде някъде зад кулисите. Тя винаги ще бъде в позиция да служи на Господа и да управлява. Това е друга тема, нали? В това водителство виждаме три важни неща, да кажа така, три символа, които могат да покрият целия ни християнски живот. Не е само прави това, не прави това, или иди тук и иди там. Това е нещо много повече. Нека си помислим само за палатката, за скинята, над нея този облачен стълб през деня и този огнен стълб през нощта. Това означава на първо място светлина. Знаете, как може този стан да се осветява? Представи си 3 милиона хора, това е минимум, нали, според тогашните стандарти. Аз лично мисля, че са повече от 3 милиона, защото като гледаме колко милиони половина мъже са били там. Но както и да е, как може да се осветява една територия, примерно колкото София, с подръчни материали и с факли и такива неща. Откъде ще взема толкова гориво, нали? Добре, може да намерят. То ще им стигне за една седмица. И после мрак и тъмнина. Този огнен стълб вечер осветяваше цялата територия там наоколо. Слава да бъде на Господа. И този символ, символа на светлина, ние може да видим от началото, от книгата Битие до книгата Откровение. Защото това е изключително важно. Светлина. Исус каза така в Йоан 11 глава 9 стих. А ако ходи някой денем, не се препъва, защото вижда виделината в този свят. Амин. Ние няма да се препънем, когато ходим в светлината. Ние никога няма да пострадаме, когато ходим в светлината. Колко от вас гледат на себе си като синове и дъщери на светлината? Амин. Това е написано в Първо Солунци, 5 глава, 5 стих, където Павел казва, вие сте синове на светлината. Тук не говоря за някакви секти и за такива странни разбирания, нали? Карма, аура и разни глупости, които постоянно хората занимават и си представят.
Това са реални неща, написани в Божието Слово, и той каза тези думи, защото знае, че Христос, светлината на този свят, живее във всяко Божие дете. Това ние спокойно може да се наречеме такива. Сега, дали светим или не светим, това е друг въпрос. Нали? Светлината може да бъде заврана под леглото, казва Исус Христос, но може да бъде сложена на високо. Амин. Тая светлина е изключителен символ в Божието Слово. Така че, дори самия Христос каза за себе си, аз съм светлината на света. Тук нещата започват да се вързват. Светлината, която ги водеше, и те не се препъваха, и светлината, която е Исус Христос. Светлината на този свят, когато ние следваме, той е нашият пример. Той ни е дал всичко, което е необходимо. И има едно предупреждение, новозаветно предупреждение, във 2 Коринтияни 6:14, като пише така: не се впрягайте заедно с невярващите, защото какво общо имат правдата и беззаконието, или какво общение има светлината с тъмнината. Амин. Искате тълкуването на този стих? Хора, добре, какво означава да не се впрягам, да не се хващам заедно? Това означава да не ходиш по тяхния стандарт, да не живееш с тяхното мислене, да не вършиш нещата, които те вършат, и да не даваш възможност, да не даваш място на дявола, когато имаш това тясно взаимоотношение. Това не се отнася само за брака, нали? Това се отнася за всичко в живота ни. Не се прагайте заедно с невярващите. Така, огненият стълб, символа, светлината осветяваше този стан, и милиони хора бяха вечер облагодетелствани от това, защото можеха да се наслаждават на това осветление. Не само това, но и да го следват. Другото, което Словото Божие ни каза за това водителство, то си беше и защита. Защита. Не е ли защита водителството от Господа, когато Бог ни избавя от неща, в които може да влезем и да се ангажираме, да направим нещо, което после цял живот, за което после цял живот ще страдаме. Защита. Но това не е само в този преносен смисъл. Дори в буквалния смисъл това беше защита за Божия народ. Нека прочета Изход 14 глава, 19 до 20 стих. Тогава ангелът Божий, който вървеше пред Израилевото множество, се дигна, та дойде от дире им, дигна се облачният стълб отпред и застана от дире им, и дойде между египетското множество и Израилевото. На едните беше тъмен облак, а на другите светеше през нощта, така, защото едните не се приближаваха до другите цялата нощ. Амин. Колко красива картина. Тези настървени египтяни, отчаяни или обесърчени за това, че изтърваха работниците си, и с страшно желание да ги върнат отново и да им отмъстят, воинствени, с колесниците, готови да се бият, и отсреща тези евреи, които дори нямаха в момента оръжие и не бяха никаква армия, просто група хора, оплашена група хора. И тогава Словото Божие казва: дигна се този стълб, който ги волеше, и застана помежду двете групи. За едните беше светлина, за другите тъмнина. Колко много неща не говори тази картина, нали? Но това е преди всичко защита. И то защита тогава, когато се чувстваме най-безпомощни и знаем, че нищо не може да направим. Между другото, това е начина, или това е времето, когато Бог почва да действа. Когато кажеш край, всичко свърши, аз от тук нататък не мога нищо да направя, нямам сила, нямам способност, нямам пари, нямам възможности. И тогава стълбът застана между тези две множества. На едните осигури светлина, за другите беше тъмнина. Вижте картината, която ни описва книгата Откровение, глобална картина за целия свят, е нещо подобно. Колкото повече сгъстява мрака сред хората, толкова повече светлината сред Божите хора започва да избухва и да става все по-силна и по-силна. Амин. Това е времето, в което става разделянето. И виж, ако Бог го е направил тогава, веднъж той ще го направи, и това няма да бъде само за една нация, това ще бъде в глобален мащаб за целия свят.
слава на Неговото име, защита от тези сили на тъмнината. Спомняте ли си, когато в Йов пише, че се събираха Божите синове и дявола по някакъв начин се промъкна там и започна да клевети Йов. И Бог му каза, ти забеляза ли Йов? Да, забеляза го. Видя ли как е верен и колко ми е покорен и как ме обича? Перифразирам, разбира се. И дявола каза така. Вярно е, обаче ти си го обградил от всякъде, него и дома му и всичко, що има. Благослужил си делата на ръцете му и имота се омъжил на земята. Виж как дявола признава тази защита, която Бог организира около Божите хора и с други думи казва, аз нищо не мога да направя. Ти си го оградил. Както тогава в Стария Завет, по времето на изхода, тези нищо не можаха да направят. Дори се издавяха в морето, въпреки че бяха вероятно най-силната армия в целия свят тогава, най-добре обучената. Нищо не можаха да направят на едни безпомощни хора. Също доказва и дявола на всемогъщия Бог. Ти си го оградил. Ти си го оградил и край, аз нищо не мога да извърша. Слава да бъде на Неговото име. Не става ли това със всяко Божие дете? Ние говорим за кръвта на Христос, която е върху нас. И това е една защита, както казва Божието Слово. Защита от всяка дяволска атака, от всяко дяволско намерение. Не само водителство, но защита и благословение. Слава да бъде на Неговото име. В Библията имаме толкова много примери, но в Евреи 1.7 пише така, че Бог прави служителите си като огнен пламък. Може би си мислим, че това е някакъв свръхестествен огън говоря за изход и облак, чисто физически, обаче това въобще не е така. Тук Библията има много символизъм и вижте, аз ви прочетох. Прави служители си, говори за ангелите, като огнени пламъци. И много пъти, когато си говори за облаци, става въпрос за ангелски нашествия. И със сигурност тогава този ангел, който е бил определен да води Израиля, той е бил в този огнен стълб. Няма как това да съществува през цялото време, ако е някое естествено явление, нали? Защото хората днеска се опитат по всякакъв начин да дискредитират Божието Слово и да кажат, да, това всичко е така, обаче си има обяснение. Не ме интересува тяхното обяснение. Амин. Искам Библията и Божието Слово. А Бог казва в Евреи, че прави служителите си като огнен пламък. Амин. Така че помисли за това. Оградата около те, около твоя дом, когато се става там, когато приемеш Исус и си покорен на Неговото водителство, това е непробиваема крепост и никой не може да те докосне. Затова апостола казва така, нали, Петър, дявола като река и слъв обикаля. Обикаля обаче не може нищо да направи. Ако ти не излезеш оттам, не може да те погълне, нали, само ще обикаля и ще ти хвърля разни примамки, за да те измъкне. Защита, това водителство означава защита и то нещо невероятно. И разбира се, на трето място, това е знак. Знак и за нас, знак и за всички около нас, че Бог е сред нас и Бог е в стана. Те са пътешествали 40 години и навсякъде е имало информация наоколо за това, което става. Не мислете, че никой не е знал за този народ. Те са чули за тях, те са знали, че излязе от Египет. Сигурно някой от околните шпиони, следейки там тяхното движение, е виждал този облак, виждал е огнения стълб вечер и те са си казвали, какво става тук? Те излязаха, минаха през Червеното море по сухо, египтяните се издавяха, облака стои там. Да, и този знак показваше на всички останали, че присъствието на Бог е там и Бог е с тези хора и Бог ще бъде с тези хора. Когато онези мъже отидаха да разгледат Ерихон и тази булница ги скри там, спомнете си, в дрехите, запази ги да не ги хванат и след това им каза, още когато излязахте от Египет, страх не нападна. И до ден днешен те се страхуваха, че тези хора ще отидат там.
Това е една реалност, която много пъти ние изтърваме или не разбираме. И разбира се, врага иска да я скрие от нас и с всичките си трикови номера да ни накарат да забравим, че знака на благоволението на Господа е върху нас. Но колко от вас са имали такава опитност, която никой дори не знае, че сте вярващи. И знаеш, разбира, че покрай вас има благословение, покрай вас има нещо различно, нали? Тя може да ви каже, о, това е някаква специална енергия, която излиза от тебе. Това е присъствието на Исус Христос и на Святия Дух. Това е знака. И този знак в Божието Слово много пъти ни я представя като благоволението на Господа. Защо? Когато фараон извика Йосиф и това беше Божието благоволение, той го разпозна. Този излезе от затвора преди няколко часа и е стоял там 14 години. Обаче фараон видя върху него този знак на Божието благоволение и каза: това е човека, който ще избави нацията от гладна смърт. И му каза: ти имаш власт да правиш каквото искаш. Втория след мене. Амин. Хората го разпознават. И нашите взаимоотношения трябва да бъдат основани на това знание. Да, той е брат и тая сестра, върху тях е Божието благоволение. А не да мислим разни други неща и постоянно да се чуем какво става. Божието благоволение е там и това е облака на славата. Амин. Имаме тази светлина, имаме защита, имаме и знака. И това беше през всичките години. Библията каза така, че това е било и денем, и нощем. И когато кажем денем и нощем, това означава през добри и лоши дни. Винаги не е осигурено това водителство. И денем, и нощем, през всяко време. Библията казва, това било пред очите на всички, което означава, че Бог е готов да води всеки един, който желая, разбира се, който иска. Те не бяха вързани там, можеха, ако искат да се тръгнат, да напуснат това място, да отидат другаде. Но Божието благоволение беше там, са тези, които следваха знака. Тези, които следваха огнения стълб вечер и облачния през деня. Библията казва, пред очите на всички. Затова не може някой да се жалва и да каже: а, Господи, ти водиш този брат и тази страпък. Към мен има специално отношение. Просто вдигни погледа си и погледни към този облак или погледни към небето. И отношението ще се промени моментално. Амин. Много пъти ще мислим, да, къде че ли има първа категория, втора и трета. Не, няма такова. Библията казва пред очите на всички. Нека ви кажа, че много от тях бяха много протестиращи, мърморещи и всякакви такива сред тези, за които говоря, нали? Естествено или логически не заслужаваха това благословение. Обаче го получаваха. Тук стигам до благодата, че някой от нас да е заслужил нещо, получаваме го поради Божията милост, поради Божията благодат, която е непрестанна. Значи, няма ограничение за това. Ако искаш Бог да те води, той наистина ще го направи. Жалко е, когато ние взимаме съвета на Тоси на Оне и ходим къде ли не да питаме. И последния вече, когато питаме, е Господ или въобще не се интересуваме от Него. Виж, винаги, когато взимаш решение, маловажно или не толкова, каквото и да е, поискай това водителство от Господа. И Бог ще го даде пред очите на всички. И ако дяволът ти каза, ти постоянно се дънеш, какво разчиташ на това водителство, посочи му това слово в Библията. Да, пред очите на всички. Или Бог беше готов да води всеки един от тях. Защо? Защото няма ги заведе никъде другаде, ще ги води със себе си и при себе си. Амин. Това е историята на водителството на Израел. И това е история на покорството, разбира се. Но ако си задаваме въпроса, къде е сега облака и къде е огъня днес? На къде да гледаме, нали? Къде да търсим? Със сигурност не е в интернет. Нека ви кажа това. Със сигурност не е там. Със сигурност не е някъде друга, в някаква друга държава, нали? Защото много пъти сме изкушени и си мислим, а там Бог започва да действа. Има някакво съживление, благословение. Ние тук, нали, като последни просяци. Днеска няма такъв видим облак и огън.
Днес има нещо друго, което дойде с голяма сила в този свят. И пак се прояви като огън, огнени езици. Но това е едно присъствие, което във всяко Божие дете, присъствието на Святия Дух. Амин. Нека да кажем, моят огън е Святия Дух. Моят облак е Святия Дух. Така че няма какво да ходим тук или там. Това присъствие в нас. Деяния на апостоли, 2 глава, 3 стих пише, и викаем се езици като огнени, които се разделиха и седна по един на всеки. Нека да повторя. Седна по един на всеки един от тях. Не си избрал някои хора. Седна по един на всеки. Сега ти си прел Исус. Ти си ново създание Христа Исуса. Святия Дух вече е заживял в тебе. Ти можеш да разчиташ на това водителство. Просто бъди покорен на Него. Святия Дух никога няма да ни насилва. Никога няма да ни измъчва. Никога няма да ни налага върху нас грубо волята си. Той винаги е нежен. И ние трябва да се обърнем към Него, за да правим това водителство. Исус каза нещо изключително важно. Йоан 14:26. Изключително важно. Утешителя, Святия Дух, който Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко. Виж, номер едно, ще ни научи на всичко. Какво? Тук не става въпрос само за Словото на Господа. Тук става въпрос за всичко. Дори писателя Йоан, когато е писал тези неща, той не знае какво е всичко. И днес ние не знаем какво е всичко. Това са най-различни ситуации, които могат да се случат. И това е многообразието на този свят. И разбира се, многообразната Божия благодат. Но той казва, Святия Дух утешителя. Той ще ни утешава, защото ще ни дава тая информация. Той ще ви научи на всичко. И после той ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Амин. С други думи, той ще ни тълкува Словото в светлината на нашата ситуация или в контекста на нашата ситуация. Господи, какво да направя в този момент? Мисля, че това е най-често срещания начин за водене, когато ни води Господ. Когато попитаме съвсем искрено Господа, Святия Дух в нас веднага ще ни посочи слово или пазаж или ситуация в Библията. Амин. Сега, ако не си чел Библията, съжалявам, трябва да я прочетеш. Колко от вас идат на църква, толкова години са чели цялата Библия. Как да ти говори Святия Дух, ако няма откъде да вземе и да ти го даде, нали? Аре, да използваме тези съвременни понятия. Ако в твой компютър няма заредена програма и няма вкарана нищо, колко ти да цъкаш там с копчето, няма да получиш никаква информация, нали? Трябва да влезе нещо тук. И това е Божието Слово, това е програмата, което се зарежда в нас. И когато дойде времето, момента, ситуацията, Исус каза, Той ще ви напомни какво съм ви казал. И Святия Дух ще ни припомни какво каза Исус за този момент. Пряко е толкова странно как Святия Дух изважда в ума ни определени ситуации или пасажи от Божието Слово, които сме чели някога и дори не си ги спомняме. И някой ми звъри по телефона, къде беше това слово? Къде беше това слово? Святия Дух ми го даде. И това много пъти се е случвало, нали? Сега има начин да го намериш много бързо. Но винаги има нещо, което той ще вземе. Защото той няма да измисли всичко. Няма да измисли нищо. Той следва Христос. Той издига Христос. Той показва Христос. Утешителя, Святия Дух, който те ще изпрати в Мое име, той ще ви научи. Амин. Слава на Господ! Този огнен стълб и този облачен стълб вече е сред нас, в нас. И от оня ден на Пересятница, докато дойде Христос да вземе църквата, той ще стои там, ще ни води в тая пустиня и всичките ни пътувания тук на тая земя. Амин. Колко от вас са окоръжени и насърчени да чуят това. Да, имаме водителство. Затова не се доверяй на никой друг, но се доверяй на Него.
Много пъти си задаваме въпроса, абе, как става това? Не чувам нищо. Не чувам гласа му. За да чуваме гласа му, трябва да отделиме време да комуникираме с него, да се научим да разпознаваме гласа му. Това е друга тема, но голям проблем на много християни, че те въобще не са се научили, не са прекарали време, не са чули гласа на Господа, на Святия Дух и да започнат да го разбират и да го разпознават. Знаете ли колко голямо благословение е това да знаеш? Това сега, което усещам в духа си, е наистина от Господа. И тогава идва мира, който никой не може да ти отнеме. Знаеш, че действаш правилно. Амин. Трябва да положим усилия. Може да кажеш, е толкова трудно. Никак не е трудно. За тези евреи единственото нещо, което те трябваше да направят е да погледнат къде е облака. За тези християни, които са тук, единственото нещо, което да направят, да погледнат Святия Дух или да чуят гласа на Святия Дух. Амин. Бог е направил толкова естествено и Той ще ни помогне. Слава да бъде на името Му. Сега ще ви прочета три места в Псалми, които са голямо благословение относно водителството и те са за насърчение на всички ни. Вижте, какво пише Псалом 23:2. Освежава душата ми, води ми през прави пътеки заради името си. Нека да го кажем заедно. Той освежава душата ми, води ми през прави пътеки заради името си. 139:24 пише така. Води ги безопасно, така, защото не се бояха, а неприятелите им морето ги покри. И Псалом 37:5. Предай на Господа пътя си, уповай на Него и Той ще извърши очакването ти. Амин. Псалом 25:4-5. Направи ме, Господи, да позная пътищата ти. Научи ме на пътеките си. Води ме в истината и учи ме, защото ти си Бог на спасението ми. Тебе чакам цял ден. Амин. Нека се изправим да кажем заедно тая хубава молитва на цар Давид. Така че завършим Псалом 25:4-5. Направи ме, Господи, да позная пътищата ти. Научи ме на пътеките си. Води ме в истината си. И учи ме, защото ти си Бог на спасението ми. Тебе чакам цял ден и цяла нощ. Амин. Алелуя. Нека се молим сега. Боже, ние ти благодарим за това чудесно водителство. Ти ни насърчаваш тази сутрин. Както води народа си през тези 40 години, така си готов да бориш всеки един от нас. Твоето желание, Боже, да ни заведеш там в тази прекрасна земя, за да видим лицето ти, да бъдем с тебе непрестанно. И докато сме тук в пустинята, няма да ни оставиш. Благодарим ти за тези чудесни обещания. Благодарим ти за Святия Дух, който изпрати да ни води. И той непрестанно ни напомня за твоите неща, твоите думи, твоите поучения, твоите заповеди, Господи. Благодарим ти, че не си ни оставил и не си ни забрал. Ти си готов да водиш всяко твое дете. Ето сега се молим, Господи, за тези, които се лутат и не знаят какво да извършат. Тези, които са на кръстопът днеска, в този момент. Молим се за това водителство. Молим се за това уверение, Господи. Молим се за това наставление, което е свръхестествено. Нека Святия Дух да проговори на тяхния дух. Нека тази информация дори, Господи, до всяко твое дете. Ние не сме загубени, не искаме, Господи, да бъркаме пътя. Да, както казва Твоето Слово, ще ходим по Твоите пътища и по Твоите пътеки заради Твоето име. Ти си го обещал и Ти ще го извършиш. Слава да бъде на името Ти. Сега благославям всеки един, който гледа това предаване и се молим, Господи, насърчи тези хора, които са обезсърчени, отчаяни, които не знаят какво да направят, които са безсилни пред всяка ситуация. Покажи им изходния път, както го направи с Твоя свят народ Израел и както облака тогава застана между врага и тях, така и нека сега тези хора бъдат благословени и Твоят облак и Твоята сила застанат между тях и враговете им в името на Исус. Алелуя! Слава на Него! Бъдете благословени, нека прославим Бог с още една песен.
Скъпи приятели, ако днес сте били докоснати от Словото на Бог и решавате да продължите живота си, следвайки Исус Христос, вие сте направили най-важният избор. Исус каза, че небето се радва, когато един грешник се покае. Ако сте от Варна, бихме се радвали да станете част от нашата евангелска пересвятна църква, която скоро ще празнува 100 години от основаването си. И ние като вас сме били далеч от Исус, търсещи истината, докато Той ни срещна и промени живота ни. Помнете, че Бог ви обича и затова желая да ви направи част от своята невяста църквата. Очакваме ви всяка неделя на булевард Сливница 48 в нашата сграда. Ако имате нужда от спешна молитва или съвет, не се поколебайте да позвоните на телефона, който се изписва на екрана. Бог да бъде с вас!